Здравейте, аз съм Ети, майка, блогър и блогър. С днешното видео Panadol Baby ме предизвика да споделя какъв тип родител съм. Tough или Gentle? И по какъв начин възпитавам София? Възпитанието на едно дете е много относително и може би е много трудно да бъде рамкирано, но днес ще се опитам да ви преразкажа и по някакъв начин пресъздам различни ситуации с мен и София, за да можем по-ясно да определим дали съм tough или Gentle като родител. Освен това, ще ви споделя какви модели за възпитание използвам в ежедневието ни с София, които може би аз вярвам, че са най-правилни в нашата ситуация. Тук е важно да уточня, че няма перфектно възпитание. Всеки родител се учи ежедневно, ежеминутно и с годините ние се променяме като родители и с това ви се променя и начина, по който възпитаваме децата си. Затова днес ще ви споделя моят начин да възпитавам София и много ще се радвам да чуя и вашите в коментарите отдолу и също така да ми напишете като какъв тип родител се определяте. Tough или Gentle? Когато Panadol Baby ме предизвика да заснема това видео и да ви споделя моят опит, самата аз се зачудих защо възпитавам София точно по този начин. И стигнах до заключението, че възпитанието или моделът на възпитание, който използвам, е микс от възпитанието, което съм имала аз като малка, това, което съм видяла като модел в Дания и разбира се в България. Преди да започна, ако не сте се абонирали за канала ми, абонирайте се, за да мога да продължавам да правя видеа и също така винаги може да ми пишете какви точно видеа искате да гледате от мен. Не на нето. Това може би е едно от най-трудните неща, да загърбиш нето и да се опитваш да формулираш изреченията си по начин, по който да откажеш на детето или да коригираш някакъв тип поведение, без да му казваш не. Прословутото не, което аз не харесвам и което се опитвам да променя, така че София да има по-позитивен поглед над нещата. Ето и няколко примера. Едно негативно изречение, като не ме удре, ще се превърне в позитивното. Ръцете могат и да галят или да милват. Не стой права на стола. Това, което аз обаче бих казала, би било на столчето се седи. Би ли ми показала как седим на столчето? И като й покажа аз самата как съм права и сядам, тя самата го прави. На втория или третият път, в който това се повтори, тя всъщност осъзнава какво точно имам предвид и започва да го прави. Децата, като нас възрастните, си представят нещата, за които говорим. Тоест, когато й кажа не стой права на стола, тя си представя как е права на стола. Частицата не има много по-малко влияние или ефект върху това, което би си представила едно дете или един възрастен. Или, например, не ходи на улицата. Това, което ще си представи едно дете, улицата и ще се запъти точно към нея. Затова вместо не ходи на улицата, първо ви показвам колите, говорим малко за тях, защо са опасни и казвам, хайде да ходим на тротуара, където ходят хората. Разбира се, и на мен ми се случва да употребявам думичката не, но се опитвам съзнателно да обръщам изреченията и да ги правя от негативни в позитивни, като в тях реално има някакъв вид забрана или корекция на поведението, но без да казвам не. Както знаете, имам много големи прозорци вкъщи, има един френски прозорец, който някой път отварям да се проветри. И когато София е точно до мен, тя изведнъж отива там да погледне през перваза. Всъщност той е доста висок, но самата идея, че тя започва да си играе с него, много ме плаши. И когато ви кажа не стой там, тя само ще се стресне, което не помага много. Затова и казвам, София, ела да ти покажа нещо тук при мен. И тя идва, защото знае, че нещо интересно ще последва. А съответно, докато дойде, вече съм измислила каква играчка ще й покажа, какво съм нещо ще нарисувам. И така, това не стой там се превръща в ела при мен, позитивно изречение, което има много по-голям ефект. Същото важи и за всички заповеди, които сме свикнали да казваме на децата си. Дневно отправяме може би 20-30 заповеди към децата си, може би и повече. Стани, хвърли, изми си зъбите, ела тук, не цапай, не хвърляй, не бутай, не удрей, яж по-бавно, използвай лъжица. Всичко това са пак вид заповеди, които всъщност са
доста ненужни, имайки предвид, че може да формулираме една заповед, така че да не бъде заповед. Например, фразата «Оправи си играчките» или «Оправи бъркотията» може да се превърне в «Колкото по-бързо оправим дома, толкова по-скоро ще излезем да играем навън». Всяко едно нещо, което казваме като заповед, може да се превърне в едно супер нормално изречение, много позитивно, но отнема време да се замисли човек и да промени начинът на комуникиране с детето. Както казах, и на мен не ми е лесно, а когато кажа нещо като заповед, се опитвам след това да го разясня, за да може при следващата заповед, която е подобна, да пропусна заповедта и директно да отида към едно по-обяснително и позитивно изречение. Да обобщя този модел на възпитание, всъщност казвам на София директно това, което ми се иска да направи, а не това, което не трябва да прави. Така че, когато формулираш в едно изречение какво искаш едно дете да направи, то е много, много по-склонно да изпълни за ръката, отколкото като му забраниш нещо или му кажеш не прави нещо и то всъщност чува втората част и прави точно това, което не искаш. Ако се замислите, дори в ежедневието ви, може би ви се случва да минете през подобни ситуации с възрастни, които не чуват нето и правят всичко наобратно. Дори с Филип съм изпадала в тази ситуация. Като му кажа не хвърляй чорапите си там, той ги хвърля точно там. Но ако му покажа къде да ги хвърля и му кажа, моля те, би ли могъл да хвърляш чорапите си в коша за пране и го преместя на по-удобно място, където да го вижда, той ги хвърля на мястото им. Много по-добре би повлияло на една връзка да говорим позитивно, да обясняваме, отколкото да забраняваме и да се караме на отсрещния човек. Сега това, тъй като са много различни ситуации, прави ли ме тъф или ме прави джентъл? Моето мнение е, че аз съм микс и от двете в тези ситуации, в които налагам някакъв вид забрана, без всъщност да бъде забрана. Коригирам поведението, без всъщност детето да се чувства като да е направил нещо много лошо. Така че може би съм tough и на gentle way, т.е. строга съм по един по-мил и спокоен начин, който не травматизира детето и не го кара да се чувства виновно. Самата аз не мога да си спомня да съм имала някакви огромни забрани от родителите ми, така че може би самата аз този модел не го познавам и не го прилагам. Едно от нещата, на които много държим вкъщи, е да учим София чрез опит. Тоест, оставяме сама да тества реалността, без да й налагаме нашето мнение или нашият опит. Например, когато се доближи до фурната, а тя работи и може да се опари на нея, не й казва София, бягай от там пари, защото тя първо не знае какво значи пари. И ще отиде пак след няколко дни и ще направи същото. Доближавам ръката и максимално близо до фурната, да усети топлината. И тя самата така си маха ръчичката и се стряска. Това ни се е случвало и с много топла храна, например нещо, което аз ям и което е много по-топло от това, което тя би яла. И тя много държи да го опита. Тогава и дам да си близне и самото чувство, което тя изпитва, не е приятно. И така, когато и каже София това пари, тя знае, че то не е приятно да ти пари на езика, да ти пари на ръката. Сега, всеки път, като и сервирам храна, си поставя ръката на купичката и казва пари, и след това, не пари, и започва да яде. Същото ни се е случвало с лютото. Много държеше да опита нещо, което аз си хапвах, пък аз обичам люто. И аз си казах първоначално люти маме, ама то какво значи люти маме? Тя все още искаше да го опита. Близна си. В случая беше много интересна, защото аз си мислих, че повече няма да посегне към лютото. Сега ако и кажа София люто, тя си потапя пръста и опитва въпреки всичко. Също така не я лъжа с цел да избегнем някакъв тип ситуация. В случая тя знае, че пари е нещо неприятно и ако отиде някъде другаде, ако сме навън и нещо не е безопасно, вместо да й кажа София пари, за да не ходи там, тъй като знае какво е пари, а по някакъв друг начин ще й покажа, че нещото не е безопасно или директно ще й отвлека вниманието от това нещо. Тоест, ще й кажа, например, погледни птичката и веднага ще й насоча вниманието към някаква птичка, към кола, към нещо друго. Защо не я лъжа? Защото това ще я накара един ден да изгуби доверие било то към мен, било то към дори себе си,
Защото някакви неща, които аз съм и казала, че парят, че болят, един ден ще се окаже, ми то не е така. Аз съм я излагала и то ще остане в съзнанието, като може би нещо, което тя не е разбрала правилно. Съответно, избягвам да я лъжа за каквото и да е било, за да не се стигне до един такъв момент в бъдещето. Така че тук, пак с обяснения, с пренасочване на вниманието, се опитвам да избягвам друг тип ситуации, които са нови за нас и които биха били опасни за нея. Било то някаква катерушка, която е за големи деца и тя няма как да се катери по нея, тогава ще отидем на пързалката директно и ще избягаме от тази ситуация, вместо да й кажа тук пари, боли и така. И тук дали съм джентъл или тъв, не знам, може би съм тъв, че оставям да падне, без да се притеснявам, но пък вярвам, че съм джентъл, че не я лъжа и не я заблуждавам, нещо, което би я травматизирало в бъдещето и защото би изпитвала недоверие към хората, тъй като що майка ти те лъжа за нещо такова, то за какво ли ни лъжат останалите хора, които не са ни близки. Другото, което правя, е да й показвам какви са последствията от нейните действия. Имаше период, в който тя ме хапеше. Ама много ме хапеше и изключително силно и не пускаше. Тогава аз самата не осъзнавах, че причината е, може би, че тя ми иска вниманието и си мислих, че е вид игра. Каквото и да е било, много ме болеше и се стигало до синки, кръв и прочие. Това, което правих, за да коригирам поведението и да й покажа, че това не е правилно и че ме боли, първо й обяснявах: София, боли ме, много пъти съм й го казвала. И след това започвам да плача, като честно казано, в повечето случаи ми се насълзяваха очите, защото тя хапе със зъби и не пуска. Напоследък почти не се случва да ме хапе, случи се последно преди няколко седмици, бях тръгнала да излизам и тя май не искаше и ме охапа за пръста изключително силно и аз тогава само затворих очи и тя почна да ме гушка и да ми казва: мама, не плаче. Така че тя знае какво се случва след като ме охапе, но може би беше забравила, тъй като беше минало доста дълго време от тогава. И така си припомни, че това е последствието от нейното действие, болка, нейното действие причинява болка на мама. Това се отнася и за удрянето, и за всичко това, което бихме нарекли по-агресивно поведение. Опитвам се да й обясня, че когато искаме да показваме любов или имаме нужда от внимание, тогава можем да поискаме внимание, да погалим човека, да го привлечем по друг начин. Самата тя сега идва и ме гали много често и след това аз отивам и почвам да играя с нея. Тогава, между другото, осъзнах моята вина, че някой път не обръщах достатъчно внимание, вглъбена в работа, тя е играла 10-15 минути сама и умръзва. И в този случай е трябвало да стане и да отида при нея. Докато се случваше обратното, тя идваше, маме, и на третото маме ме хапеше. Това вече не се случва, защото и аз коригирах поведението си, когато тя има нужда от внимание. Променям програмата си, затварям лаптопа и обръщам внимание на детето си. Когато възпитаваме децата, може би е много важно, поне в моята представа, да коригираме и нашето поведение, ако то по някакъв начин кара детето да не се чувства добре, да бъде по-агресивно, да се чувства самотно. Тук може би самата аз станах по-джентъл, когато усетя, че София има нужда от мен. Тогава просто отлагам нещата, които съм си планирала да свърша и давам необходимото внимание на детето си. Както обаче ми оставям да експериментира, да опитва различни неща, за да може да се научи на това кое е приятно, кое е неприятно, кое е опасно. Поставям едни граници, които са изключително важни за нейният растеж, за нейната безопасност. За да мога да я оставя да експериментира максимално вкъщи, то тогава аз трябва да обезопася самия дом, така че да не се притеснявам, когато ходи някъде из дома, без да съм след нея, че нещо би се случило. Няма как да очаквам тя да бъде един малък откривател, ако ходя след нея и казвам: тук може да падне това, внимавай с вазата, не дърпай това, внимавай с свеща. Много внимавам тези обекти, които биха били опасни за нея, да са далеч от нея.
А понякога се случва да докопа някой мой грим, ако съм го оставила в чантата, тя е успяла да стигне до нея по някакъв начин и да си омаже лицето с червило или по тялото с пудра. Случват се такива неща, но това е рядкост. Опитвам се наистина да бъде обезопасено вкъщи, така че тя да може да прави каквото пожелае, без аз да се притеснявам, че нещо може да и се случи. Така че както вкъщи има някакъв тип граници, които съм поставила, т.е. скрила съм опасните предмети, така когато отидем на площадката, тя много добре знае къде е обезопасената част за бебета. Там е по-меко пространството, самата тя се чувства по-добре и въобще не излиза от него. Така че аз си го представям по същия начин вкъщи. Ако вкъщи е като на бебешката площадка, където е по-безопасно, тя ще може да играе навсякъде, дори с чантите ми, с дрехите ми, с каквото пожелая да играе, стига то да е достатъчно безопасно за нея. Тук предполагам съм джентъл, защото се опитвам да я предпазя максимално, без обаче да всъщност тя да знае, защото тя продължава да прави същите неща, които прави, които и се правят, без да осъзнава, че има вид ограничения. Да не може да стигне до ножа, да не може да стигне до някаква чуплива ваза, всички тези неща са далеч от нея. Вярвам, че възпитанието на София е комбинация от tough и gentle, но може би нещото, което е най-gentle в моето възпитание спрямо нея, е това, че независимо от всичко, независимо от каква ситуация се намираме, не спирам да й показвам любов. За мен това дали ще направи някаква пакост вкъщи, дали нещо се тръжка, за мен това не е причина да й се сърди и да й се карам. Напротив, ще си поговоря с нея, ще я гушна, ще изчакам да се успокои, ще я попитам от какво има нужда. Много често тя има нужда от нещо, което може би е казала, аз не съм чула. И като чуя, че иска всъщност май вода или сокче, нещо иска, и аз си го дам и тя се успокоява. Без да разглезвам, ако нещо не може, разбира се и се обяснява защо не може, но пък това не означава, че няма да я прегърна, няма да я полулея, няма да й дам онази топлина и любов, от която тя има нужда, за да я накажа. За мен това да я наказвам въобще не е нещо, което планирам да правя, а за мен е по-важно тя да се успокои, да разбере какъв е бил проблема, ако е имал такъв. Затова вечер, когато е разстроена и плаче по-дълго време, не бих я оставила в леглото сама да се приспи. Бих я гушкала, бихме разглеждали някаква книжка, докато не се почувства добре и чак тогава бих я оставила в леглото, за да заспи сама. Това е нещо, на което много държа. Да спи сама след година и два месеца без сън и нощи. Се научих да я приспивам, така че по-скоро да успокоя преди това и след това да я сложа в леглото. Тав съм, защото не искам да спи до мен и до Филип, въпреки че аз имам огромно желание, но вярвам, че е по-добре и за нас и за нея да спим в отделни легла. Джентъл съм, че все още спим в една стая, тя е в нейното легълце и съм джентъл, че не я оставям да реве до последно, без да отида да я успокоя, да я прегърна, да я попитам как е. Защото когато го направя това, тя се успокоява за секунди и много по-лесно заспива. Някой път отнема точно 2 минути повече да остана до нея, за да не се налага да плаче, да не се стига до истерии. Опитвам се да я усетя, да усетя момента, в който тя вече няма нужда да съм горе до нея и да я оставя самичка да се доприспи, когато леко измрънка и говоря от долният етаж или казвам, маме, тук съм, след малко идвам, оправям се за сън, така че говори от разстояние, което при нея вече работи. Това не работеше докато кърмих, но сега работи, вече няма тази връзка с гърдата, така че тук вече връзката е на по-различно ниво, много по-различна, по-осъзната като че ли. И когато тя знае, че винаги съм се връщала при нея, не бих я оставила с дълги периоди от време сама, тя самата се чувства комфортно и по-лесно заспива и спи по цяла нощ. Показвам и любов във всички ситуации. Когато падне, не я стряскам. О, добре ли си, маме, какво става? Пушкам я, духаме кръчето, галя я, усмихвам се, гледам да не показвам, че съм се притеснила, ако е така. Просто за да не я травматизирам излишно. Така че тя да се чувства по-добре и по-бързо да й мине болката. Предполагам, че съм забравила много от нещата, които правя. Искам да подчертая, че се стига до моменти, в които казвам не, не прави това, не ходи там. А когато съм изнервена, не винаги мога и аз да съм
такава, каквато бих искала винаги да бъда. Поздравления на всички вас, родители, които се борите денем и нощем, да възпитате детето си, да бъдете до него, да го окуражавате, да му позволявате да експериментира, да го подкрепяте, защото аз като един родител знам, че не е лесно. Всеки избухва, всеки някой път не се чувства на център и някой път се обвинява, защо направих това, защо реагирах така. Но и ние сме хора, сигурна съм, че децата един ден ще ни разберат, когато те са в нашите обувки, когато те са родители. Най-важното е да ги подкрепим, обичаме, да ги окуражаваме и да бъдем до тях, когато имат нужда от нас. И да правим нещата така, че да мислим дългосрочен план за тях, не само в краткосрочен план за това как на нас ни е по-добре сега. Да не им се сърдим, да не им внедряваме чувство за вина. Една от най-големите ни грешки като родители е, че някой път забравяме, като се скараме с партньора си, че детето слуша. Някой път забравяме, че като викаме по телефона или сме нервни, това рефлектира върху детето. И е хубаво да си припомняме тези неща, за да можем максимално да спестим тези травми на децата ни, когато пораснат. Аз вярвам, че съм tough in a gentle way, т.е. строга по един по-нежен начин. Нежно и поднасям информацията спокойно, с някакви изключения. Повтарям го, защото не искам да мислите, че винаги съм в перфектно емоционално състояние и съм винаги перфектна в това да правя нещата по начина, по който бих искала. Но в повечето случаи се старая да го правя, кажа думичката не, се поправям и се опитвам просто да следвам този модел на възпитание, който най-много ми допада и който според мен много така добре се отразява на София. Надявам се това видео да ви е харесало. Харесайте го, ако е така, ако сте научили нещо ново. И ми пишете в коментарите отдолу поне за едно нещо, което се сещате, свързано с възпитанието на вашето дете. И разбира се, дали сте tough или gentle. Фия вече се събуди от следобедна дрямка, така че отиваме на разходка навън, тъй като вижте колко е беличка в сравнение с мен. И е време малко за игра. Така че ще се видим много скоро с ново видео. Чао от нас!